При този сценарий обикновената автомобилна гума ще е за буклука, но случаят не е такъв с Run Flat гумите. Те са проектирани така, че да можеш да продължиш да караш дори след пробив в тях. Има три основни вида Run Flat гуми. Най-разпространени са гумите с подсилени страници. Те имат здрави странични стени, които държат теглото на колата, дори когато въздухът от гумата напълно изчезне. С този тип гуми можеш да изминеш до 80 км дистанция с скорост до 80 км в час. Друг вид са гумите с подпорен пръстен. Те имат твърд вътрешен пръстен, който поема натоварването, ако гумата загуби налягане. Те се използват при по-луксозни коли. И не на последно място са самозапечатващите се гуми. Те съдържат специален слой гел, който автоматично запушва малки дупки, причинени от пирони, стъкла или други остри предмети. Подходящи за малки пробиви, но не са особено ефективни при големи спуквания. С тези гуми няма нужда да седиш в страни на пътя и да се чудиш защо това се е случило точно на теб,